Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Часът е точно 5 и време за чай. Реших да направя една нов нещо като тема, нещо като епизод, който ще се казва именно така време за чай. И в този епизод ще си говорим по-женски, пиейки заедно един групов виртуален чай заедно, разказвайки различни истории. Днешната история реших да бъде тази за моето отслабване. Не само много от вас, но и много от моите лични приятели са ми задавали многократно въпроса как така отслабна. Затова реших да споделя своята история за моето така шокиращо и така внезапно отслабване. Преди да започна обаче искам да ви предупредя, че аз не съм специалист, не съм диетолог, нито лекар и ще споделям само единствено моята лична история. Бих ви посъветвала, ако наистина възнамерявате да направите много радикална промяна в начина си на живот за тялото си, да се посъветвате с диетолог или лекар, на който се доверявате и на който разчитате, за да може да сте сигурни в резултата. Това е мястото, в което аз ще споделя своята лична история и не казвам, че съм специалист и че това е правилният начин, по който трябва да постъпите. Преди да започна, ще направя още едно уточнение, че моето отслабване не беше планирано и не съм го правила с някаква умисъл. Ще започна от съвсем началото, че винаги съм поддържала едни и същи килограми, без да се старая особено, а именно за моята височина от 1,70 м. Моето нормално тегло беше 57-58 кг, което ме караше да се чувствам наистина добре. Никога не съм си имала за дебела, по-скоро мислих, че съм пухкавелка, но аз и никога не съм харесвала много слабо изглеждащите жени и винаги съм смятала, че нещо им липсва и никога не съм била фен на тази мода с много сериозното отслабване. Така винаги съм била с едно и също тегло, само че в живота ми се случи една доста неприятна случка. Както може би вече сте разбрали, аз съм голям почитател на Майкъл Джексън и както знаете, през 2009 се сбогувахме с него завинаги и това промени много начина ми на живот и започнах да пълнея. Може би намирах някакво утешение в храната и просто не можех да спра този процес. Ще се опитвам да ви показвам снимки през цялото време, докато говоря, за да може да виждате моята наистина промяна. Докато стигнах до килограмите, с които всички ме познавате и ме помните от предаването България търси талант. Тогава бях доста над нормата си и наистина не се чувствах добре. Усещах как нямам енергия за нищо, как тялото ми ме предава и как ми е все по-сънено, все по-тромаво и все по-тежко да се движа и да върша нещата, които по принцип върших. Така след като спечелих предаването, моята продуцентка дойде при мен и ми каза, че беше така любезна да не ми каже, че трябва да отслабвам, а по-скоро да ми каже, че трябва да започна да спортувам нещо и главно да вляза във форма и да стегна тялото си, защото по този начин ще имам тонус и мотивация да работя по-усърдно. След тези нейни думи аз започнах, тъй като нямах много време за фитнес и други такива спортни неща, започнах вкъщи да правя различен вид упражнения, като коремни преси, дигане на гирички, различни видове упражнения. Ако е интересно да разберете какви са те, пишете ми долу в коментарите, за да мога да направя видео и за своята workout програма, макар че аз не използвам тази дума. След време бях започнала да спазвам някакви много жестоки диети от рода на една ябълка на ден и много вода, при което естествено поне при мен нямаше никакъв ефект.
само гладувах и нищо не се случваше. В смисъл, не свалях и грам, не знам каква беше тази орисия, но имах чувството, че колкото повече не ям, толкова повече качвам и бях се побъркала по едно време и си казах: край, спирам, писна ми, няма повече да спазвам диети, каквото и да става, ще си хапвам и ще спортувам, пък каквото ще да става. И когато започнах да си хапвам и да спортувам и да се движа повече, видях как започвам да връщам своите нормални килограми и от килограмите, които бях тогава, дори не знам колко бяха наистина, отново станах моите средни и моята перфектна среда 57-58 килограма. И така, започнах да уча в музикалната академия и чувствах се много енергична, чувствах, че тялото ми е много енергично и продължавах с тези свои упражнения. Просто винаги ставах половин час по-рано, за да мога за половин час всяка сутрин, когато се събудя, още докато се разсъмвам, правя своите упражнения и реално моята тренировка ми действа като едно събуждане и разсъмване, което ми дава енергия и позитивизъм за целия останал ден, в който ще върша своите задължения. До ден днешен продължавам с тези си тренировки и по никакъв начин те не ми тежат и не смятам, че са нещо, което ми отнемат много време. Напротив, зареждат ме с енергия и ме подготвят за деня и за предизвикателствата, които деня ще ми поднесе. Добре, че монтирам видеото и няма да имате нужда да виждате всички тези паузи, които прави, се чудя какво да казвам. В последствие, тъй като аз бях много голям любител на различните стени изделия, баници, хляб и различни такива неща, в последствие обаче спряха да ми бъдат вкусни всички тези баници, хлебчета, питки, всичко тестяно просто не ми беше вкусно. Аз не съм го спирала с идеята, че ще спирам да ям хляб, край, до там. Просто не ми е вкусен и до ден днешен, когато, примерно, си намажа нещо на филийка, просто не ми е толкова вкусно и не се сещам, дори когато седна да хапвам нещо, не се сещам да посегна към хляба или към филийката. Просто не ми минава през съкъла, не ми е вкусно и не ми е необходимо. Другото, което спря да ми бъде вкусно от само себе си, без някакви граници, това бяха свинското месо и по-скоро свинското месо под формата на колбас. Различни видове салами, шунки и такъв тип шпекови салами и така нататък. Просто вече не са ми вкусни, идват ми прекалено мазни, прекалено тежки, прекалено овкусени, прекалено солени и така нататък. Просто вече нямам нуждата да ги ям. Но пък за сметка на това обичам всякакви сладкиши във всякакви техни форми, различни корабийки, шоколад, торти, кексове, всякакви сладкиши. Мога да ям само сладкиши, ако ме питате, само сладичко бих хапвала. Също така и много обичам плодове и зеленчуци, както може би сте видяли в някои от моите влогове. И така, когато хляба и колбасите спряха да ми бъдат вкусни, изведнъж започнах много да слабея. В момента съм 48 кг, малко под нормата за моето телосложение, за моята височина. Но и това си оказва влиянието. В момента аз се старая да кача поне 3-4 кг, поне, за да мога да се чувствам по-добре, защото в момента се чувствам отпаднала и нямам сили за нищо. Както знаете, прекалено слабото телосложение е също толкова вредно и също толкова много пречи на човека, колкото и наднорменото тегло. Чувствам се прекалено отпаднала в момента и не е това моето тегло и не това е моят начин да се себе изразявам и не това е тялото, в което искам да си помещава моята душа и моята душевност. Така че в момента се опитвам да кача няколко килограма. Другото, което аз много правя е, че тъй като знаете, аз имам куче, което е Golden Retriever, едра порода, която има нужда от много разходки. И
Според мен кучето е само едно извинение да не се прибирам вкъщи. Проблемът е, че аз като изляза и мога да ходя с часове без да усетя умора или да ми тежи. Просто това ме зарежда с много енергия и разходката ми действа много освежаващо и много мотивиращо и много просто ме вдъхновява. Идват ми нови идеи за проекти, за музика, за клипчета и просто аз докато се разхождам, мозъка ми е в едно такова в творческо състояние и разходката ми действа като муза и затова и много често се разхождам. Поне всеки ден, поне по час успявам да си го навъртя. И така, общо взето, това е моята история за отслабването. В общи линии не ям хляб, не ям колбаси и мазни неща и много се движа, но като подвижение имам предвид разходка с нормално темпо. По никакъв начин не си давам зор, не се пришпорвам, просто си хващам кучето, слагам си слушалките в ушите и на където ми видят очите, доколкото ми е на душата и на сърцето, нямам никакви критерии. Сега тук ще излизам, трябва да ходя много бързо, трябва да е точно час и 50 и не знам колко секунди и минути. Нямам никакви такива граници, които да си поставям. Най-важното за мен е, което исках да споделя с вас, е да не се ограничавате и наистина, поне при мен е така, че колкото повече се ограничавам от едно или друго нещо, толкова повече то ми се яде и толкова повече искам да си го хапвам, така че колкото повече се ограничавам, толкова повече пълнея. Така че моят съвет към вас е: движете се повече, намерете вашия спорт, защото движението наистина е здраве и ще видите как в последствие тялото ви и духа ви ще се чувстват много живи, много по-енергични, много по-изпълнени с енергия и с различни позитивни емоции. Колкото повече един човек се залежи и заседи, толкова повече се го върхледят ни такива мрачни мисли, което никак не е добре. Наистина главното нещо при промяната на начина ви на живот е мисленето и го казвам за 25-6 път. Ако сте леко закръглен, но въпреки това се чувствате добре, енергични, имате енергия, имате прекрасно настроение и може да свършите всички необходими за вашето ежедневие неща, без те да ви тежат и да ви уморяват, значи сте в нормата си и значи всичко е наред. Не е нужно да се обвинявате за това, че имате няколко килограма в излишък, не е нужно да се мразите, да мразите тялото си и да си задавате някакви комплекси, просто защото някой е казал, че трябва да бъдете много слаби, трябва да бъдете... някой нещо е казал по въпроса и вече трябва да спазвате тенденцията каквато е. Не, по-скоро трябва да усетите вашето тяло, от какво има нужда, дали има нужда от наистина от това ослабване, дали вие самите ще се чувствате добре, ако отслабнете, по-добре, ако отслабнете. И това вече е наистина строго индивидуално. Най-важното е да обичате тялото си и да обичате себе си, защото когато мразите тялото си и всеки път, поглеждайки се в огледалото си, казвате: о Боже, как може да изглеждам така, виж се на какво мясаш, нали? И всеки път изливате някаква неприязън и някакво негодование към тялото си, то ще ви отвръща, то ще ви говори на пук. Между другото, аз съм го усетила това върху косата си. Колкото повече, както виждате, сега ще си позволя да ви го кажа, но повече няма да го казвам, че пак ще ми отмъсти. Както виждате, косата ми е точно 2 косама. Супер тънка и изтощена и така нататък. Но колкото повече го казвам това нещо, тя толкова повече ми отмъщава. Така че, като яреш и говоря някакви такива мили думи, мили неща. Сега половината от вас ще ми помислите за луда, но да, съм луда. Добре дошли в моя свят. Така че колкото повече говоря хубаво и колкото повече я обгрижвам и я обичам, толкова повече тя ми се отблагодарява и толкова повече тя разцъфтява. Същото е и с тялото ми, с кожата ми, с всяко едно нещо в живота ми, така че мислете позитивно и ще видите как обичате тялото си, ще видите как то ще ви се отблагодари. И най-важното е
Приемете се такъв какъвто сте. Когато вие се приемате такива каквито сте, и хората около вас ще ви приемат и ще ви виждат по различен начин. Не е нужно да създавате комплекси, само защото е модерно едно или друго нещо. Модите се променят и може би аз съм достигнала до една такава възраст. Да, доста съм голяма, вече на 24, това лято ще стана 25 години и съм преживяла доста неща за възрастта си и съм минала през много фази на своето развитие. Мисля, че всеки от нас минава през такива и съм разбрала, че наистина е много важно начинът, по който се чувстваш. Когато се чувстваш добре, сякаш начинът, по който те виждат другите е различен и сякаш начинът, по който се държат другите с теб се променя, просто защото ти отвътре излъчваш увереност, сила и позитивизъм. Така че обичайте себе си и тялото ви ще ви бъде благодарно. Това е моята история за отслабването и това са моите съвети, които мога да ви дам. Надявам се да съм била полезна с това видео. Ако е така, не забравяйте да ми дадете палче нагоре. Не забравяйте да ми пишете долу в коментарите какви са вашите начини да поддържате духа и тялото си във форма. Благодаря, че гледахте това видео. До нови срещи и се абонирайте за мен, ако искате да виждате следващите нови епизоди на Време за чай.